След това имаше юдейски празник. Исус влезе в Ерусалим. А в Ерусалим, близо до Овчета порта, се намира капалня, наречена по-еврейски Витезда, която имаше 5 предверия. В тях лежаха множество болни, слепи, куци и парализирани, които чакаха движението на водата, защото от време на време ангел слизаше в капалнята и раздвижваше водата, а който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест да беше болен. И там имаше един човек, болен от 38 години. Исус, като го видя да лежи и узна, че от дълго време вече боледувал, каза му: искаш ли да оздравееш? Болният му отговори: Господине, нямам човек да ме спусне в капалнята, когато се раздвижи водата, докато дойда аз, друг слиза преди мене. Исус му каза: стани, вдигни постелката си и ходи. И на часа човекът оздравя, вдигна постелката си и взе да ходи. А този ден беше събота. Затова юдеите казаха на изцеление: събота е, не ти е позволено да вдигнеш постелката си. Но той му отговори: онзи, който ме изцели, той ме рече: вдигни постелката си и ходи. Попитаха го: кой човек ти рече: вдигни постелката си и ходи? А изцеленият не знаеше кой е, защото Исус беше се отдръпнал оттам, тъй като имаше множество народ на това място. След това Исус го намери в храма и му рече: ето ти си здрав. Не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Човекът отиде и извести на юдеите, че Исус е, който го изцели.